broken sound. Чувством винаги специально.
си до мене. За другите на мене хич не ми дреме. Колкото жени да има, ти си моята любима. Искам те да си до мене. За другите на мене хич не ми дреме. Колкото жени да има, ти си моята любима. Ти ме имаш, аз те имам. С теб се будя и заспивам. Всичко живота ни мрази. Нашта обид Господ я пази. Ти ме имаш, аз те имам. С теб се будя и заспивам. Всичко живота ни мрази. Нашта обид Господ я пази. Ти ме имаш, аз те имам. С теб се будя и заспивам. Всичко живота ни мрази. Нашта обич Господ я пази. Кај соков га правде са удара. Само сушуне на оба. Бизнесмена чек, он нашу же вредия аменде. И фамилия чек, домакиня чек, Исисус гете фали на амен. Барекена чек, бизнесмена чек, он нашу же вредия аменде. И фамилия чек, домакиня чек, Исисус гете фали на Масик барочала ми, едва и ране на тума роборчи. Ек скупо шейто ме текинен, отмако фейсбук те си камен. Ек ваш масик барочала ми, едва и ране на тума роборчи. Ек скупо шейто ме текинен, отмако фейсбук те си камен. Барекена чек, бизнесмена чек, он нашу же вреди аменде. И фамилия чек, домакиня чек, Исисус гете фали на амен. Барекена чек, бизнесмена чек, он нашу же вреди аменде. И фамилия чек, домакиня чек, Исисус гете фали на
Masal anlat sevgiyle, huzurla dolsun Leyla ile Mecnun gibi, yalansız bir aşk olsun. Bana bir masal anlat, içinde mutlu çift olsun. Beyaz bir gelinlik, yalansız. Sevdam
tutar mısın ellerimi? Benim olur musun aşkım? Bana bir masal anlat, içinde mutlu çift olsun. Beyaz bir gelinlik yalansız bir aşk olsun. Bana bir masal anlat, sevgiyle huzurla dolsun. Leyla ile Mecnun gibi yalansız bir aşk olsun. Bana bir masal anlat, içinde mutlu çift olsun. Beyaz bir Oh,
Thank you.
Почему ты собрался? Дай чё? Дай чё? Не. Вот хари. А где? Чё, шапидай так и нами? Ajde,
Ако заре как е рев, заре, въздава ре, леди, леди, как е лен. О, бирш на рев, како Казваровски, и корона роси, и като кукла марни. О, бирш на рев, няма като нея, майка си вътре се. Fabrikano, jamuara, fabrikano,
Haydi. Разом всички на нас сюда и за коло най-вече!
мужчина в Латвии. Ай, мы мужчины. We'll be right back.
Специален поздрав искам само на Булката, семейството и нашето. Дърдин до Варнара на Соиле, Соиле, Дърдин и Паралар, Соиле, Соиле, Дърдин и до Варнара, Соиле. Boğazımda kalsın, boğazımda kalsın. Dertini paralar söyle, söyle. Dertini dolarlar söyle, söyle. Dertini dolarlar söyle. Boğazımda kalsın, boğazımda kalsın. Haydi zıfete. Stavidas moderatoris, yama. Tovarları söyle, söyle. Verdiğini yer onları söyle. Boğazında kalsın, boğazında kalsın. Verdiğini evroları söyle, söyle. Verdiğini paraları söyle, söyle. Verdiğini tovarları söyle. Boğazında kalsın, boğazında kalsın. Sarsılar yok, doğru gidiyor.
neke specijalne pozdravi i za taj čas vrlo specijalno. Thank you.
Başlara beraber stiga.
Добре. И Райка дарила пес 50, 100, 150 я Дашка дала, да и жива и здрава с цялото семейство. Здрави. Добре, момчета, ти си.
Sveriga. Оркестър Империя, студио Спас Борев. Айде, да отичайки във, айде. Салманки са. А, специално. Доминатор на чита.
pisma samo, no kako som pisma, ja te darim dom. Prišti vremenno. Akej boli kako? Mene je som. Izvanredno bi, brat. Mo kako som pizdala 20 leva, da je živ izdram pero mjasa. Ki čeki? Varinsko. Varinskija. Со Јашко Сајло, ке не извънредно, будже на една извънредно. Майко, Јашко, ала каде манда маде пар, с мене с номи бури. Айди. О, Јашко Сајло, на биг босу чаво. Айди, Јашко. 50 лева дала малкия бос. Дежи физдрав са окичеки, 200 тона. Ака, базурна. Айде специално за Милко. Студио Спас Поне!
благодарим, благодарим, благодарим. И Господ да ги благослови. Ми биби фата, делас 50 български евро, да са живи и здрави цялото семейство. И Чучека продължава специално за даряващите се извънредно. Кабазурна!
лева дала и сайма и ни бариката с адвокат Сарисме Петя Киранова. Да са живи и здрави! От поздрави са умай са како. Снимка. Снимка ли? А, момент само камерата. Момент. Отслужването започва. Талава. Да, добре, талавата. Почваме и за Стефка, специално за Наско на дъщерята. Ало, порциите, порциите! Майка сивата, ми е жената, имам си всичко, прави си душата. Хихта кръми, че старец на ръката, от най-скъпите ми е колата. Майка сивата, ми е жената, имам си всичко, прави си душата. Хайде да се точки за ръкъстина! Йесо, йесо! Бачко здраво и милионите го мира. От слава и от завист не благодарим, така. От Пелиос, извънредни новини си вас. Добре. Мангелата Дариндало, Пелиос, камерата, така. 20, 30, 40, 50 лева. Никол Долме благословил Лангоро семейство. Да продължава. Сри. А, момент. И Леля Веса дала 20 лева да е жива и здрава война пера семейство, защото те са отделни. За той, че... Да продължава талавата! А така, айде талавата върте. Така ми швейцарец на ръката, от най-скъпите ми е колата, най-красивата ми е жената, имам си всичко, железо. Така, внимание,
Продолжи! Алло? Дай жив и здрав са цялото семейство. Господ ме дълън, Бог ме дълън. Бончос, дала 30 лева и хордана са да са живи и здрави с цялото семейство. Цялки чеки манги са, бай ангели. 3 без 10. Демек 6 без 10. Я все без вас буду. Който ти ми върза да ме пази, най-красивият любов е жест, който някога жена в живота ми за мен. И кой каза горчиво? Вечно ще гори от любов изгадня. Искаш да го изгасиш, искаш да ме нараниш. Не искам да страда. Безумно те обичам аз, ти си моята мечта. За теб купнея всеки дъх. Моля те, моля те, моля те, безумно те обичам аз, ти си моята мечта, за теб купнея всеки час, моля те за любов. Наша империя, за най-годното ваше семейство, стъхте родили за всички гости, разбира се. Рото ми ме пила, да я да не съжана. И бабан си ме ни дай, алка морода. Рото ми ме пила, да я да не съжана. И бабан си ме ни дай, алка
yaran Ruvava, ruvava Ola ateş uren van Güzel esirat ve firana Dayadan es acaba Ruvava, ruvava Ola ateş uren van Haydi sıçkını nasıl Yaşın var ya Sajana, I bovol si meri doj, a oko moroda. Tarota mi me vira, da ja da ne sajana. I bovol si meri doj, a oko moroda. Dive si rat me vira, da ja da ne sajana. Ola ateş uren var Dile zirat ve pirala Dayada ne sacana Rubala, rubala Ama Sırtı tumi Lennen ova otele Otisiz zaten Ne rozbiraš ti, ne bogaš bez tebe Zudja baš me, kak to nije koj drug Srce to mi, pleneno je od tebe No ti se znate, si od tebe
човечек ръски. Продължава поздрави, сега той става. Очакири става. Аре, че ако не сте и компания. Оханамик. Оханамик. Кайте ли кал? О, аз ще ли кал? 20, 40, 50, 60, 70. Да видим дали можеш да направи. Трябва, и 10 точки за мутриката. Дала очакури. Паралучая. Айде, вате. Си, талава. Айде, специално е Ханами Кенги. Айде, яша. А тега, пожелание на нашия враг. Всичко може, бате, няма проблеми. Айде за настоящите и бъдещите Ханамика. Педаде садине, маров ту ми дай, маровлар те даде, маровлар те брале, педаде садине, маров ту ми дай, маровлар те даде, маровлар те брале, педаде садине.
canım. Rum ka ka ku ka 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 ku ka ka. Дала 70 лева да са живи и здрави с цялото си семейство от Долна Дъла Буква гора. Дарварския оркестър Империя. Айде бачко, оригинално дарварския. Ай, Боньо, ти си, ти си батко, ти си. Thank you.
Ирландия. Мангелата Дариндо. Три каси пачка. 20, 40, 60, 70 лева дола. Холандия. И село. Карано, да са живи и здрави. Ми бори си злато, Роско. Чао си диаманти. На Холандия специално! Дола ще ли кай пара с Бобо? Тинка? Добре. И кавалър? 10 дала. 30 лева дала от Богданес и от Тинка дала да са живи и здрави. Така продължаваме ли? Шта се как я съм штуки чеки, брат? Една пера да не пара. Олеща дала 30 лева да са живи и здрави цялото семейство на Хордън са. Така. Салки чеки. Зуралоки чеки. От студио Спас Бонев и оркестър Империя. Кори и Ваня дала 30 лева и ги чека да продължава. Да са живи и здрави цялото семейство. Месасаке, Микаке, Андаротенкас. 10 точки. Оркестър Холандия. Месасаке, Микаке. Специален кичек. Клавира Гамангава. О, Колев, то что это кило сама? Кай о Колев? Колев! Mm-hmm.
Само 10, 20, 30, 40, 50, 70, 80, 100 лева дала ми брачетка и койна. Специален поздрав за Германия! И да се чувства поздравено брачетка, Бончо со Шака. Што ти обичам? Осапа вала. Майка. Fabrikanın direklerini, fabrikanın
И брачетка, кой на Дарисали, а к нам обручили выбрал. Дала 20 евро от Италии, болгарские, ма. За смешение здравствуйте, ти. Чучек. Гули, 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 ман, гули, я ман, ман, сурам. Специално поздравявам това младо семейство с най-хубаво пожелание. Нека да бъде тази година Букато година Люка! И също... Също... Поздрав! Специално от мене няма Маро. Специално казал Лъжкия! От мене! Thank you.
Продължаваме Исус Харда, Ожан Тро и Камелия Дъна 30 лева за съжи и здраве по Марафо Дънса. Хайде ми и полил вълно от ниска. Остали пара ги. Добре, калите! Марка, калите! Але, си! Хайде, брече, ти си! Але, не умови! Кабазор на 10 точки за музиката. Огошкос. Екакева се скоро чао, Огошкос. Дари това събор, дали се не, Огошко? 30 лева да са живи и здрави с цялото семейство. И е боряса. Кабазурна! От името на дъщеря си Зина, 30 лева. Кабазор на мангалма от Спас Борев. Оригинал!
Благодарим, благодарим. 30 лева. Да и жив и здрав педада, защото на най-ката му палару у вас есть. Искаме долината специално от бойно оркестър и пея. Да са живи и здрави. От Холандия, да е жив и здрав с цялото семейство. Поздравяваме го. Сега ще го поздравим от Таша за Кадариндал междувременно и как е от и поздрава за моята лап Томар Парус. Иначе нови лап. О, поздрави Буд Баро за лап. О, поздрави Буд Баро. Мишел специално тук е брат. Ташото ли капти пачка? А чето ли се боряха? Бория, сари с нам. Така. От Таша с дола 30 лева. Е ханче до скоро чаво, най-известния. Мангера, отпусни се. Си. Така, в обращение с Ара Кокала и от Холандия, пара стари каза.
От бара. Чак на що канал на държава. Паради джуба за ту. Добре, осаде джахари карики бори, мена и стоми бори. 30 път два карала. Добре. Дала 30 лева съдък водача, да е жив и здрав с цялото семейство. И го поздравявам и с един котелски кючи. Благодарим, благодарим, благодарим. Така. Вода, трика се пачки с ускъра. Буто хайна ма не ба, стал енгере. Дала 20 лева български евро. Така, кичеката продължава. Акана Ойлияс от град Казанлък. Най-добрия е Джемаса, футболния отбор на Арсенал. Шампионската лига участваме. Градът на Розата. А ти казаха на чело типачка гена. Ади. Мангавате ли хвала? Типачка е Джемакири. От град Казанлък дала 10, 20, 40 лева дала семейство Илиеви да са живи здрави печареса Мангена. Марка с калинките. Калинка! Обръчени си днес отсъства Галиба Майромилски, като ме мангала, да? Ме мангала е сужески ромня. Добре, дала 20-40 лева глам обръчени си днес. Да е жив и здрав. Те ромня са пещара хурдън са чуби за манда харе карне гали камера. Манга са кичека Сързагорски. Thank you.
Така, благодарим, благодарим, благодарим. Благодарим на хората и на мене, че говоря. Ай, стоп, браво. О, Асенис! Добре. Да. Мощо, оджинси е рама, але рама, коро, пакаро. Ема на коро. Защото уморочен си е бъдъл. Така, продължда сте да ридна. Скалът за Мара Парска, джаз, тук е кахаска, пинска, джаз, Холандия, бутбуте как е. Ние бе, ме мамка. Специално трети сърби за джинс тинуар. Миромни, 20, 40, 60,
80, 100 лева дала мироми с тези си трилбанци. Ме са са не попаса. Така, Акана, моро поздрави вече гело. Мангалата ли као кориси следващия и ти на Галеба? О, Дениса Мангалеба, как е глибути. Денис, ли кай пачка? Медилом 100. Кераса са спитане. О, Денис дала 50 български лева. Ади дълът вече мастър от бут. Дайте, после кафас кафе. Е, 50 лева да важна. Панч мара бубу те кафас. 50 лева дала и Тина от Левски. Тя е вече от Левски. Да е жива и здрава с цялото семейство. Така, ще има гардарашки, ама не бързе. Тека, Масигар, джана са чиста от Холандия. Масигар, веда от Хагайсто. Така, иди кардарашки кичек. Специално за, за двамата мъженаци. Кардарашки. Си. Нема да е клубоди, а старте мага в бури. Те ове облагали, ай в чорни. Благодарим, благодарим, благодарим. Воева карда. Отека. Колко дали пара с мангата, Джанос? Значи Елина и смешка отсъства. Да. Аделино? 50, 100, кичек. Тека. Турбо Кабадан. Турбо Кабадан. Отека с продължава още 50, 150, 200 лева дала отека с жив и здрав. На класман само го. Роско, къде си брат? Гърбовски, втори план. Си, пак си герой. Yeah.
благодарим. Супер момчета. Така. Молбай со Мустас от Сърбия, сръбски парска вас. Динаря. Мустафа още харека. Още три калто халошо. Ади моли за сутър. Истина ка хора за Кукевич. Торо поздрави вас. Дала 50 лева, са 100-100 вода тоел, те хордън са перомня са, те са 100 семейство са да са живи здрави. Манга секта на вас специално е Мустафаски. Thank you.
скоро. Ачо, ачо! Ачо? Да, и мина! Пак от семейство Читакови! А на Ирама мама то спа. Ади дай парас, тричелто ти дай ти камера. 50 лева дала и мина. Къде е мина и рамаки ви, ама? Е, рамаки ви, джана сала, соки чеки май сала. Искам и шипка. Осикоро Тошос, дала 70 лева от Германия, специално. Джеки! Клавирага! За Германия! Cobra.
Така, продължаваме. 120 130 140 150. Същия кючек. Гариба 200. 200. Нова Индия. Така, оледи, какво ми пачка? Аз ще сними за лахар то тиктоки. Та си каза пачка. Yes. Пачи и дъбо може. Така, 100. Колю Балкански, стоп, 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 120. Добре, продължавам, добре. 140. Кючек, клавира да. Добре, стоп, стоп, продължаваме. Техническия майстор на село Дубо. До сега 140. 150. 160. 170. 180. 190. 200. Саво. Джанам баба. Канада хорахня или кузьми. Волоса ревенера и нашу жичала я венеси. Эвала, вашала, волоса ревенера и на чужих шалай я вереси. Эгала, машала. Бушанел, бушанел, и перие бушанел. Бушанел, бушанел, а у нас и хиляне. Бушанел, бушанел, и перие бушанел. Бушанел, бушанел, а у нас и хиляне. Благодарим, благодарим. Продължаваме 200 до сега, Колю Палкански. 210, 220, 230, 240, 250, 260, 270. Анаконда. Yeah.
парите трябва да варят. 270, 280, 290, 300 лева дала, 310 Бога Колиос, 320 Яша, 330 Онанас, 340 Златкос, 350 Каля. Специално е Каляке. Айде Яша, обтерте репелия. Коля Балкански, най-мощния. 360, 370, 380, 390, 400 лева, пак. Оркестъра до сега 400 лева дела с Богаго Колиос, ама пак продължаваме и сила сдала 450, 470, 490, 500 лева магаза линейка! Един оригинален кючек от брат ми.
Скоро е за епискоро. Добре, ти ровни на най-катън, Зеко. Така, продължавай с чай пачка. Дола 20, 50 лева дола. Салки чеки мога. Да продължава талавата. Така. И бори, а, добре. Жека, те пак е дойчовски ли чай? И продължава пак. Не, отделно. А, вой отделно, добре. 30 лева дала вой отделно, да е жива и здрава Перомуруса, да имат щастлив и вечен живот. А, Сомангена,
Мино. Киро, Штипка. Штипкес! И Нана. Добре. 30 лева дава на Леля Нана сина. Да е жив и здрав. Сестрата на Жеката. Хала да е жив и здрав. Добре. Салчик, Марсенко. Долината на Волците. А канал Исус, Мавел ме дарендол, Мангела Хоркорите дарендол, извинете, има много мене. Ама иска да се дарява сам. Прибраха го. Добре, няма проблем. Исус, да, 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 няма проблем. Готови си. Готов, готов. Да. А кана. Солкичек. Кичек, ти си брат. Трикасти джоба с зон. Ама, виж, колко чекте жрязвам. Така, камерата само. Акя, Трикел. Добре, прочет. Ти си? От 9 да реса или от 40 и пак продължава. Собор зила с трикаса. Още 40. Собор. 50. 50 лева. Общо 90 лева. Да е жив и здрав, му брачери. Да дойде Стара Загора, е брачеря Исус Кир. Акя, баса, баса, баса! Thank you.
дала, майко, до сутра. Отпусти се, малко, а да здраве и да ни е сладко. Отпусти се, малко, а да здраве и да ни е сладко. Тут и камера, и Бори да чулатки. 140 лева делам обръчени все здесь. Салки чеки. Капаз дома. Добре. Let's go.